Здравейте! Правя второ кулинарно видео за деня. Преди малко качих кашкавал пане, а сега направих полуруска салата. Направих си първо ето то в този съд, който е разграфен и ми останал наследство от големия син. Домашна майонеза. Използвах половин доза, едно яйце с 200 мл. Олио. Правила съм и с цяла доза. Не с цяла доза, 400 мл. Олио. И две яйца, но отива много олио и бутилката бързо свършва при мене. На дневен ред са икономиите, понеже съм на една пенсия, храня не само себе си, но и сина. Вярно, и той дава. Най-накрая го убедих, че трябва да дава, за да го храня, а не да иска да го храня с най-скъпи продукти, а нищо да не дава. А да взема пенсията, която му е по-голяма от моята, и да я харчи за два дена или един. Ето ми е салатата, домашна майонеза, варени моркови и картофи, които ги сварих заедно на един път. Картофите с люспите, смисъл не белини, морковите също, на морковите махнах отпред и отзад корена и върха. И тук там е, където имаше черничко, там дето са грудките. И след това, като се свариха, ги обелих, стържейки с ножа. И също така, киселите краставички, които скоро правих по руската рецепта с мукинови листа, и понеже станаха много солени, оттам ми възникна идеята да ги сложа в тази салата. А преди да ги сложа, ги киснах във вода доста време. И част от тези, дето киснах, ги сложих в салатата, другата остават да киснат от малкия буркан, който правих, нали, и го показах във видео. Извадих ги, защото оставаше мътна саламурата. Ако продължавах да ги държа, не знам какво щеше да им се случи. А след като направих голям и малък буркан, вчера си купих нови корнишони и направих още един голям буркан. Харесаха ми. Изнесах ги в кухнята, иначе бих хрупнала. Или пък от салатата да взема. Макар че ме критикуват, че ям. Айде още едно. Колко ясно се чува, че корнишоните хрупкат. Днеска съм се взела рибки, които ще направя по рецептата, още която не съм я чела, от YouTube канала на моята Дашка, а и се казва канала У Вали. Аз също съм Валя. Даже канала ми се казва Валентина Псалтирова. Имам идея да му сменя името, но ще видим кога ще го направя и какво от всичките заглавия,
които ми се мяркат с главата, ще избирам. Ако ви е харесала идеята за тази моя полуруска салата, сложете палец нагоре. Сега да ви кажа защо не сложих грах и салам. Това ми идва на ум, че още има в руската салата. Значи саламите отдавна не ги ям. Не би трябвало да ги ям, чак пат си се излъгвам. И то не е обикновени салами, а суджуци, които идва носи сина. А гръха ми е противопоказан заради една от всичките ми диагнози. И сложете палец нагоре, ако ви е харесало. Коментирайте, споделите в социалните мрежи. И се абонирайте за YouTube канала ми. Вече казах как се казва. Абонирането е безплатно. До нови срещи!